Система без словесност. Подсистема – отделяне на словото от словотвореца. Свръхсистема – неотделяне на словото от словотвореца. 25, 12, 10, 1, 2, 2. Пример за неотделяне на словото от словотвореца. За вдъхновяване използвам вдъхновяващата ме песен Трънке Тодорке. Лирика народна. Музика народна. Пеят Радка Алексова и Трънка Тодорка. Трънке Тодорке, черна черешо, сега ще пеем песен към родни, сега ще пеем песен към родни, явно се същи, не всемогъщи. Родна се същи, не всемогъщи, разглеждай всичко с имена общи, разглеждай всичко с имена общи, що се измислят с представка не все. Измервай всичко с имена общи, що се измислят с представка не все. Представяй всичко с имена общи, що се измислят с представка не все. Родна се същи, не все умели, предадохме ти урок най-нужен, предадохме ти урок най-нужен, а по-нататък сам се оправяй. Недоизмислил се кръстивият. Изпеви